вечер. Приятно гледане. Тихо! Мамо, всички аз ти сложим на трапезата. Да, все пак. Ето тук има варено, тук са ходени чушки. Ошаква, козни сърни и туршията. Взимам лично си орехите и взимам гаражите на шоки брейк. Мамо, се си питам, защо ястите на трапезата на бъдни вечер трябва да са 7, 9 и 12? Слушай, момичето, има старо поверие, според което на трапезата преди коледната вечер трябва да се сложи всичко това, което се произвежда в родния край. На трапезата трябва да се види, защото ако се парични слови, ние настъпващата година, тя няма да е щедра към нас. А ястията са 7, 9 и 12, защото отговарят на дните на седмицата, месецът на годината или месецата, в които майката носи рожбата си преди да се роди. Сега ясно ли ти е? Да, мамо. Виж, баба, здравей. Здравейте, мамо, сестрички. Вижте какво хубаво дръвче намирихме с дядо. Ще има да гори цяла нощ. Ох, честотия навън. Къде е татко ви, деца? Къде е баба ви? Баба ти се да се стъпим за воля, а шарка се лъжа да се върнем до Защо само постни ястия сте наредили на трапезата? Сине, днес е последния ден на коледните гости. На трапезата има всичко онова, което расте на земята. Ястията са възможности родия. Това ще дадем децата, ще очакваме с нетърпение новата. Къде е там, който ще капнем? Бихте дали за как бихте очаква частите душа новата. За дни да ви слушания Божи да разкаже майка. Трябва ти да се върне всякакви грехота, дори душите не се гасят. За всяко може да се изключат. Трябва всяка само да изключат. Целият живот да бъде не свързан с него. Хляб ще мисли, хляб се може да полага на земята, гончвата на хората. Без хляб няма живот. Ето защо най-близките практики народът ни посреща с хляб. Майко, Помня си не, как да не помня? бабо, разкажи ни я! Добре, слушай. Вървяла по пътя голяма сватба. Изведнъж лодка и на пътя не я пуска да мине. Моли ли се сватбарки и доброй със слово, но той не тръгва. Ала ето ще отиде и хляба. Щом сега смолка, избяга и подолка на земята. Взили си хората на кучка и да ми хляб, как към вашето това? За мен е много лесно. Аз съм голям силен, защото ако се хвърлят в преграда, 6 месеца лежа и трая. Всеки ме режат и ръзват. Късни ми хранята да ме дели и сити, пак трябва. Возят ме на панелицата и ме нелят между камъните. Вода ми несе, но огън ми тека, ще няма все трая. Да, тате, защото той дълго събира сили. Прекален сокът вода. Защото събира в себе си силата на много жени зранца, посветени от силни човешки ръце. Ей, дечица, той внесе нашия хляб. Баба и мама! Това не е просто хляб, това е цяла картина. Ето тук са жизните гласове, слънцето, карманата, кошарата и външната. Тук е скрит целият живот на хората през отделните сезони. Стига с тези хляба. Време е да запази твоите чудесни. Това е хляба. Моите дърбовна, не си разум толкова тънко високо. Отговаря тази дърбо. Ойде тебе, малка моме кривоперке. И аз съм разумта му горе на планина. Край езеро Самобилско отсечеме баба от Чичана. Донесе ме да ме съди в край огнището и тръбе.
идната година, да е спорен трудът на орачите и да са обилни трапезите на народа ни, да е пълна къщата ни и да не ни заобикалят беди и неволи. Високо. На мен ми се падна мързелата. Няма че късмет. А на мен се падна градината. Това е добре. Има да се падне цяла градина. А на мен къщата. Дела съм усилия. Първа годица. А на мен се падна учението. Сам си се уча. Ама ти ще мързела. Без наука няма сполука. Добър ти е късметът, чедо. Радвай му се. А на мен ми се падна здравето. Ще бъда здрава през цялата година. А у мен е правата. Взима да прочея. Губи мощни животни. Губи мощни животни. Губи много държавни. А децата ще имат пари за книжки и нови проекти. Чуден голям късмет! А на мен се паднаха нивите. Ще ги ура и сея, за да има хляб през идната година. Хубави са ни късметите. А сега се вземете от паничката решително слънце. Това е за почет на хляба. Бабо, хвали ми вече свещичките на елхата. Седни тъщи, не подскача, че квачките няма да изгледат пилемца. Знаете ли, че елхата е наша българска наречена руска земя. За първи път елхата са наплавили войничите, които са участвали в руската на техния генерал, който бил колко е красива! Тя е вечно зелена сърце. Тя е вечно млада и ни напомни, че животът е също така млад и зелен. Аз ще ви кажа си говорение за елхата. Стои хубавица, тази ивица. А не знаете, че цял ден се кичат като младо момиче. Цвети и вятари, злато кубани. И сяхте звездички за радост на всички. Училище е най-интересна за елхата. Историята ви още са интересни. Ели някога мъжчина, те си имали две деца, момче и момиче. Наричали ги Вълчо. Щастливо живеел в семейството си, и майката не се разгоряла на тях. За да не останат децата без майчето си, бащата се оженил на втората. Във втората му жена била злата децата, учила кралев с златния ток. Изкидали си децата, злата и или дойдохте да си говорите. Чукали и влезла. Срещнала ли стърца? Тя била жестока вежена и приятел. Облечена в стърца. Жестока викайте деца. Забравили за роден дом и сини. Дълго живели в плен децата, но един ден се сетили за обичния си баща и решили да го видят отново. Избягали от плена